Здравейте, жители на Рая! Аз предния клип забравих да спомена, но аз продължавам да наричам българите жители на Рая, продължавам да наричам България рай, независимо от всякакви временни такива мимолетни моменти, като сегашната власт, предната власт, сегашният колониален гнет, който ни е наложен от силите на Сатана, на пандемониума. Въпреки това няма никакво отношение към вечните Божии закони. Ние сме любими чеда на Бог, ние живеем в рая и това в най-скоро време ще го разберат дори тези скептици или заблудени, или зомбирани наши сънародници, които все още ходят в тия западни държави, уж да търсят щастието, нищо няма да намерят там и те много добре го знаят окромната част. Освен от тия вече, които тотално са поддали на лукавия и те са неспасяеми, те вече са бесновати, те трябва да се лекуват само с вяра, най-вероятно и в манастир да отидат пак трудно, трябва им се там баят, да им веят с тамян, да им се четат молитви против бяс и така нататък. Така, няма да говорим сега. Продължавам с представянето на книгата. Бяхме стигнали до това, че аз виждам коренът на всички злини в управлението на света от британо-варварската, както аз се наричам, аристокрация или елит. Този елит се е продал на Сатана, припомням ви, срещу което е станал прислуга в сатанинския дворец Пандемониум. В това повествование, много подробно така да кажа част от съдържанието, описвам самия британо-варваризъм, неговата философия, същност, емблематични фигури, история и причините, поради които той се е превърнал в проводник на попълзновенията на Лукавия и оттам пък Лукавия му е дал тази сила той да бъде глобален господар, този алчен елит. После съм отделил страници, за да обяснявам, що е сатана и що е сатанизъм, защото много хора не знаят. Тази държава, изобщо бялата раса, не само нашето общество, последните няколко десетки години все повече се пълни с атеисти, гностици, деисти, теисти, антифа, либерасти, всякакви джендари и така нататък. Затова обяснявам, що е сатанизъм, що е сатана. Както и защо тези са му се поклонили. Обяснявам после как тези демонични началници, британо-варвари, всичко смятано за нормално хилядолетия напред, го замениха с ненормалност във всяка една сфера. Даже сега пише едно кратко съчинение, което се казва Авгиевите обори. То се отнася само за България. Аз се бях зарекал този видеоканал да е само за България, но Авгиевите обори всъщност са в всички бели държави. Може би при нас са най-лесно, почистваеми. Най-лесно се зрине буклука в България, в Румъния, в Беларус, в Украйна. Украйна е друг случай, няма да се задълбочаваме сега. Но на Запад е нещо страшно. Както и да е, продължавам. Значи те унищожиха вяра, пол, раса, семейство, нации, държави, култура, изкуство и буквално там описваме материалното унищожение, което се изразява в демографската катастрофа на белите народи, с които всички те се сблъскаха последните 20 години. Материалното унищожение беше съпътствано, разбира се, и с духовно, забрава и забрана на вечния морален кодекс на белите християни, 10 Божи заповеди и замената му с превърнатите в догма смъртни грехове. Следващата част е описание на оръжията, с които демоничната върхушка унищожава всеки опит за промяна. Към тези оръжия, това са пропагандата, Холивуд, теориите на хаоса и други теории, като труда на Попър, фройдомарксизма, постмодернизма и други такива перверзии, такива извращения, да ги наречем. После отделям време и за бъдещето, т.е. има една част, която се казва диктуваните визии на глобалните врачки, как се манипулират милиони с подготвени розови визии за бъдещето. Същинската част, визионерска, продължава с трансхуманизма, анархокапитализма, новия феодализъм, описание на новите графове и барони, за да стигна до финала на това повествование за бъдещето, възродената и усъвременена теория на Малтус. Неомалтус и плануваното физическо унищожение на огромна маса ненужни хора чрез превръщането им в карти памет. Тоест, душата им, съзнанието им се превърне в карти памет, а телата да отидат в центрове за разкомплектоване. Те циници, те гадове това ни гласят, както бракуван автомобил. Последната част от книгата предава моите визии за случилото се и случващото се и какъв е начинът да му се противопоставим.
Тази част е и своеобразен мост към втория том, който вече съм започнал да пиша, въпреки че сега бях зае с редакцията на тази първа част. Втория том се нарича Оптимизъм Unlimited. Естествено, редно е да отбележи, че използвам много специфични понятия в тая книга. Това са пандемониум, британо-варваризъм, естествен ред, семейство, мъж, жена, фатална неизбежност, вяра, свобода, сизифи, педераст, негър, хюбрис, трансхуманизъм, сингуларност, инцитат и така нататък. Те са в значението, което аз приемам, съм ги описал в тая книга, защото някой човек може да ги знае в друг смисъл, аз ги в моя смисъл. Вложил съм свое собствено развитие. Тези понятия винаги, по принцип понятията винаги са гръбнака на всяко повествование, както и на общуването и разбирателството между човешките същества, точните понятия. Много често неразбирането им и създава противоречия, защото хората влагат различен смисъл в едни и същи думи. Затова казах, че това са мои понятия. Благодаря ви и ще се надявам колкото се може повече хора да прочитат тази книга. Аз естествено ще продължа с нейното представяне и ще припомня думите. Мисля, че бяха на Рей Бредбъри. Те са много велики. Че има едно, той не случайно написал 451 градуса по Фаренхайт, където става въпрос точно за горене на книги. Та Бредбъри казва, има едно престъпление, което е по-голямо от горенето на книги. Това е да не ги четете. Така че, благодаря ви. Ще продължа с представянето на Сатанизъм Unlimited, особено след няколко седмици, когато излезе вече на пазара второто преработено издание, ще ви го представя и като корична цена. Това е първото издание, доста голям формат, 384 страници, сериозна работа и доста добре се приема, но се надявам второто издание бъде, защото е стилистично много по-изчистено от това. Благодаря ви и до виждане, до скоро виждане.